Над 200 кг шарани бяха спасени по време на акцията Купи пусни. Тя бе организирана от ловно-рибарско дружество Сокол 1893 в Пазарджик. Решихме по този начин да почетем нашия патрон, нали, Свети Никола, който е, нали, закрилник на всички рибари. И преценихме, че, нали, освен на традиционното присъствие на шарана на трапезата, нали, на Никулден, нали, може да направим така, че да присъства в по-големи количества на любимия водоем. Над 30 ентусиасти се включиха в инициативата и пуснаха във водата на водоема край Званичево закупените от тях живи шарани. Това са готови отгледани шарани, които живи и здрави, нали, на пролет, нали, ще дадат поколение, ще се хвърлят хайвера. Водоемът село Званичево се стопанисва от ловно-рибарското дружество в Пазарджик и е един от малкото в областта, където рибари свободно могат да практикуват своето любимо хоби. Пускаме всяка вид риба. Като цяло водоема има много разнообразна популация на различни видови риби. Като са почнени от мирните черноперка, каракуда, шаран, амур, толстолоб, каленик, а също така и хищни риби. Сом, щука, бяла риба, костур. Преди няколко години зарибихме водоема с 120 бройки щука. Нали, от порядъка на около килограм такова зарибяване, нали, не е правилно, нали, до сега. От няколко години зарибяваме с бяла риба. Нали, бяхме познали миналата година, мисля, че около 35 000 бройки. Едновременно с това, нали, зарибяваме ежегодно с шаран, амур и толстолоб. Основно правим сега едни опити да възстановим напълно популацията на така известния пазарджишко лин или калени, както казват, за да може, нали, да стане още по-атрактивен водоема. Андон Андонов разказва, че самият той още от 5 годишен е любител на риболова. Тогава и за първи път хваща въдицата. Лично аз съм хващал сом 8 кг. Доколкото, нали, имам информация, най-големият шаран, който е хванат в водоема, е 32 кг. А преди 2 години мой приятел, нали, от постоянното присъствие тук на водоема, хвана шаран 26 кг. Какво искате да си пожелаете за празника? Искам да пожелая не само на мен, на всички мои колеги, приятели, познати, да са много, да са здрави, щастливи, да имат слука.